Сутринта не беше така? Да, баба ми е идвала. 1000 пъти й казвам да не си разпъва кенарите тук, защото ме депресират. Доста е крипи, да. Все едно има духове. А тя не знае, че ти се прибираш, така ли? Не знам как да й кажа за Никос. Помниш ли на Гогата как му изпрати Гогата, да. 3 храста годжи бери, след като се разделихме? Но ще е смешно. Това куфър го оставям тук. Цветята умишлено ги държах малко сухи, да не ги преполея. То тя ги е отдавила за всеки случай. Може ли да си пусна новата ми любима банда? Само, че храната забравих да оставя. Да се събувам ли? Не. Това всичко за мен ли си го взел? За днес, за утре и за всички. Мушка, мерси. Гуши, бебе. Направо не знам какво става. Не знам къде съм. Не знам вие истински ли сте. 14 часа бях в автобус. А пък сега съм тук. А до онзи ден си седях на брега на морето и бях убедена, че никога няма да се върна в София, хора, и че ще го продам този апартамент, да си купя къща там. Какво да става? Сега си свободна. Можеш да правиш каквото си пожелаеш. Да. Ау! Я го цели по задник. Почти. Яме. Ама трябва хубаво да го таковаш. Трябва да го направиш така. Да. Ейхо! Ей, здравче! Ехо. Ей! Къде си, бе? Добре ли си? Искам ти да си добре. Никос да си гледа работата. Да. Дръг тъп. Кръпта. А сега окончателно ли е това? Ми кажи и си. Не знам, не се знаело дали след 3 месеца или след 3 години няма пак да се съберем. Той ли те заряза или тиска с него? Откъде да взема един тирбушон? Горното чекмедже. Дай аз да го отворя. Мерси. Много съм зле с имената. Кой беше? Аз съм Зола. Приятно ми е. Слушай, приятно ми. Ами през декември аз си тръгнах. Сега той каза да си тръгна. Това вече е финалният край. Къде си оставих черната чанта? В секундата, в която чух гласа ти по телефона, веднага разбрах, че ти сказа. Говорила ли съм? Мислила ли съм за нещо друго през последните 3 години? Айде да видим кой ще му прави сокове сега. Екстра, че си я взела. Това какво е? Боже мили. И кабел. От църква ли го открадна? Не, Зола ми го подари. Зола, това е велико. Искам и аз. Аз съм Ушев. Дай да го светнем. Чакай. Сега, нося я нещо, което откраднах от Никос. Зола, искам и аз такова. Може да ми намериш. Няма вече, свършиха. Това беше последното проект, че беше останал. Всевишни повече. сили, защо го няма? Какво го няма? Оп! Това ли търсиш? Кажи ми, че мина така границата. Yes, baby. Ей, Ах ти, лошо момиче. Хора, много ми е зле. Не знам как да го изразя наистина. Сега вече може да си пусна бандата. Не, Юшка. Може. Ще ти стане по-добре.
Чакай само да видим как се пускаше това нещо. Така. Малко съм забравил. Ще ти кажа нещо. Трябва да има един кабел там. Не Това ме е. разбери погрешно. Нямам такъв Даже може да ти преходник. прозвучи и тъпо. Ето, вземи моя телефон. Радвам се, че се върна. Знам колко го обичаше, но ти не беше щастлива с него. Това е тъжната истина. И колкото по-бързо я приемеш, толкова повече ти се увеличават шансовете да бъдеш щастлива отново. Да, вече си сингъл, трябва да се кефиш. Хора, аз бях щастлива. Ай, колко прилежно си оправила дрехите въпреки всичко. Никос ще си взима ли колоните обратно? Ако си ги иска, ще трябва да дойда да си ги вземе. И ще трябва и да му отворя. Само не тъгувай много и задълго. Средиземноморците и гърците са супер надути. Аз ги познавам много добре. Всички се обличат еднакво, причещици, говорят даже по един и същи начин и са всичките толкова влюбени. Обаче, за тях оставаш винаги жена от бедна държава и няма да бъдеш никога наравно с тях. На гърците им трябва да ги хванеш за гушата на една педия от земята и да ги държиш здраво. И нека те гледат от високо, както са свикнали. Само, че Никос не беше точно такъв, както ги описваш ти. Аз пък беше все едно умрял. В смисъл, не беше все едно умрял, но... Липсвали сте ми изцяло и всестранно. Толкова много. Знаете ли, някаква много съществена част от мен пак е жива. Да? Здраве, добре дошла. Айде на здраве. А вие гаджета ли сте? Не, аз не харесвам мъже. Много ми е тежко, хора. Не знам как да ви го кажа. Споко! Искаш аз да го запаля ли? Не И аз знам, мога ти да го кажи. запаля. Само това ли донес? И що се разделихте точно когато щях да ви идвам на гости? Ти от 3 години се идваш и не идваш. И какво да направя, че никога нямам пари, защото всичко е супер тъпо и е супер гнусно? Абе, хора, какво беше това дърво? Това е смокиня. Да, бе, се го забравям. Харесвам смокини. Аз съм правил сладко от смокина. Не заради плодовете. По-скоро заради женствеността им. Не се ли обличаха Адам и Ева с листа от смокини? Между другото, Исус има много интересна история с смокиня. И Буда е получил просветление под смокиня. Има ги в много истории от изтока и дори и Древен Египет. Те са като символ на женското начало и едновременно са майка за крилница и сочна любовница. Те са като красотата на живота сред пустошта. Остави го, Буда. Кажи ми историята за Исус и смокинята. Исус си вървял. Вижда една смокиня. Бил умрял от глад. Обаче на смокинята нито един плод. И той се ядосал, проклял я, да изсъхне и тя изсъхнала. Исус е можел да кълне. Мгм. А на колко години е бил тогава? Това е метафора, не е исторически факт. А дали не е бил просто разгневен тинейджър с хормонален дисбаланс? Да, и за мен
притча с повече от един метафоричен На мен смисъл. нещо ми е съмнителна тази история. Няма метафора. Тя не му е отговорила на очакванията и той е проклел. Да. Това може да направи само себичен, Като мен, безотговорен човек. аз- Гневен. Като огладнея много, направо си убивам човек. А камо ли едно дърво? И аз си. Само, че Исус убива смокинята по свръхестествен начин. Примерно, С воля и с поглед. а дали не е бил просто обикновен човек като нас? Много по-духовен обаче, Истината с е, специални качества, Че всяко умения, нещо, които са което му не дали изпълнява суперсили. предназначението си, трябва да бъде премахнато, да стане прах от прахта, да се завърне в първоначалния източник на енергията, да даде шанс на новото начало Има и метафора, новата да, енергия. обаче това не изключва истината. Тая песен много ми дървото харесва, не ще може си да увелича. съществува, за да е полезно на хората и да ги храни. Тогава да вземем да изядем и луната. Тя луната също дава плодове. Вкарвани в главата всеки странни идеи. Може да не обслужва хората, обаче е дом на животни, на мравки, на птици. То в природата няма нещо, което се губи. Няма нищо безполезно. Аз просто жонглирам с идеи. Например, кажи ми какъв е на практика смисъл от музиката. Павлина ми е казвала, че си музикант. Силно казано музикант, музикален съм. И аз не казвам, че съм писател. Ама напротив, Зола е музикант и поет. А Здравка свири на цигулка. Нищо. Седим тук и слушаме Теодосия и Спасов и си говорим за вярата. Да. За какви ли не неща. Дилянчето ли беше? Теодосия и Спасов и Вяра. А можеш ли да пееш? Ти можеш ли да пееш? Не, свиря на цигулка. Репетирам вкъщи понякога. И на пилон танцувам пак къщи. Ама имаш ли си пилон у вас? Да, сигурно. Чакай, че не исках тази Спалнята, песен. защо? Тази. Защото каза, че танцуваш вкъщи, за това. Мушка, искаш да ме убиеш ли? Това ми напомня на най-хубавите ни моменти на безбрежие. Сори, на мен си ми хареса. Аз лично не мога да разбера как издържа толкова време сама само с него. Аз просто съм ви разказвала само кофти неща. Хубавите, знаете ли колко стократно по-могъщи бяха? Точно в такива моменти се къса, когато другият е най-влюбен и досаден. Ми се радваше, че си тръгвам. Обичах го отвъд всичко земно, отвъд етикети, време, пространство, отвъд мен, отвъд идеята за мен. Той не ми беше просто гадже, той беше втори дом за душата ми. И вчера съвсем нормално го попитах, защо вече от една седмица не правим секс. И той знаете ли какво ми отговори? Седмица много ли? Попитаме дали се смятам за привлекателна. Това е грубичко. Ти не му ли тегли веднага на? А защо да не се смятам за привлекателна? Това не е ли основно човешко право? Само четеш. Това ми каза.
Каза ми само четеш. И си объркана повече от мен. И носиш само хаос. И пижами и дезориентация. Това означава, че той на фундаментално ниво не ме схваща. Аз много рядко лентяйствам. Моят мозък постоянно е активен. Невротик съм по дух и природа. И той да не ми признае грижите за него и за комфорта му. Според мен човекът ти го е казал направо. Има си проблем, минава през екзистенциална криза. Абе, Има нужда от някаква защитена среда. А значи аз съм заплаха, така ли? Не, Какво не? Той просто искал да махне нещо от живота си, да промени и махна мен. ще се сдобрите. Не искам. Ако има сексуален проблем, нещата са сериозни. Това, което трябва да направиш сега, е да се фокусираш върху себе си. В моята работа си търсим преводач, ти що не... В офис? Да, няма как. Не, заклела съм се да не работя в офис. А освен това нямам такъв тип услужлив речник за преводач. Какъв речник мислиш, че ти трябва толкова? Етикети и опътвания ще превеждаш. Ама аз не знам такива термини за етикети. Не мога да правя такова нещо, още по-малко в офис. Просто това е големият проблем. Може да разнасяш храна с колело и да си изкараш 40-50-60 лева на ден. На 32 години не желая да умра на колело в София. Стани тогава доброволец при нас на екофестивала с децата. Аз искам. Добре, Пак ще съдят дървета. Ще съдим Разпищя дръвчета. тая екосистема. ще съдим дръвчета. Ще чистим парка, ще готвим на открито. Ето, тя ще дойде да боцне едно дръвче и няма Много да я са видиш. интересни мен тези неща. Няма да се върнеш повече. Може да се запозная с някой, откъде пък знаеш. Стани гид и развеждай чужденците по забележителностите на София. Ама аз не Супер яко харесвам... е. Аз не харесвам София. Защо да лъжа някакви хора, че обратното? добре, виж сега, бъди се на твоите хора, твоите среди и може да си намериш някаква работа като сценарист. Или нещо в рекламата. Там съм чула, че изкарат много пари. Точно така е, да. Приятелите ми в киното така ми разправят. Проблемът е, че аз нямам среди. И в списанията плащат жълти стотинки, а в рекламата искат по-послушни хора, по-гъвкави. Аз не съм готова на това. Аз пиша роман. Браво. Но малко съм зациклила. Обаче, спокойно, защото аз всъщност знам какво ще правя. Имах просветление в автобуса, хора. Ще си имам дете. Ще си го направя. Ще си го направиш. От Да. какво? От мъж? Кой мъж? Не знам. Някакъв автобуса? Не, нямам някого предвид конкретно, но е просто идея. Аз помислих, че говориш сериозно. Не, сериозно говоря. Реших се на тази крачка, искам дете и ще го направя. Окей, ама за тази крачка ще ти трябва мъжки пистолет. Ще взема на заем от непознат. За 1-2 нощи. Идеално е. Това на мен ми е супер съмнително. Защо? И ти значи, не знам, ти не искаш ли да се обичате и да си направите дете от любов? Ушка, аз искам и съвършенството, нали? Да, Какво да направя? отдай се на безразборен секс. Непознат. Ще ме побъркаш. И аз съм си го мислила по едно време, но представи си, че някой душевно болен или болнав, или с психични отклонения. Аз на такива попадам. Ще го предаде това на детето. Драче. И с избиране попадам на такива. Добре. Не се получава точно когато искаш. Не е сигурно, че ще се получи. Може дори да не ти е времето. Не, при мен ще се получи, защото го искам. Ти затова не се притеснявай. Аз го знам. Каквото и да съм поискала безкористно, съдбата винаги ми Защо го... не вземеш материал от тях? От кого? От Зола или Ушев да ти направят дете? Глупости. Не. Защо? Не.
Момчета, искате ли да направите дете на Павлина? Не искате ли? Значи, по принцип, аз бих правил секс с Павлина, ако се налага, но дете не. И си Окей, имам гадже. Освен това. добре. Така че... А ти зла? Аз... сега, ако няма друга опция... Хора, стига, не става така. Не може на сила и нарочно. А на мен сега ми трябва ерос, трябва ми сблъсък. Креативната искра, искрата от сблъсъка. Къде ще я намериш тази искра? Съдбата ще ми помогне с щастлива случайност. Защо на мен не ми се случва такова нещо, такава любов? Каква бе, ушка? Трагична, като на тебе и на Никос. Унищожителна и изпепеляваща и разтърсваща. Пагубно корабокрушение. Нека да е пагубна, де. О. Ти сега искаш да му отмъстиш на него. На никого Той не пък искам да иска отмъщавам. да се те върне обратно. Искам да си продължа напред. Да, ти не можеш. Да. Мога. Айде. Какво? Айде, ти не можеш без него. Глупости. И когато той дойде и те вземе в обятията си и ти каже: не знам си какво, чувствам се свободен Престани. само в твоя плен. Ще ти каже: изгрее я слънце и надви луната, и която и така е побледняла, защото си Ти да не си по-хубава от писател, нея. Ушев. Не. Аз съм актьор. Но не А съм. нямаше ли гадже? Имам, но... не е същото. Диляна се казва и просто знам какво трябва да е, но не е това. Айде да ходим някъде на танци. Аз съм на Айде да Вита. ходим някъде на танци и да намерим... Искам да намерим моята голяма любов. Искаш твоето голямо нещастие. Тя ето ушка. така ще ме хване за... Казах, че искам голяма любов, не голямо нещастие. Ето, то е все едно. Голяма любов без голямо нещастие е оксиморон, като щастливо суши. Не спирай да се молиш, Ушка. Ние с Павлина ще ти направим молебен танц за любов. Айде, Ще ми извадиш рамената. Как трябва да застана? легни. Outside.